На 24-ти този месец, късно вечерта, някъде около 10 часа, как да го кажа, значи дителен гражданин или лице, на което са се обадили по телефона с такъв вид обаждане, че негов близък е пострадал и трябва да даде съответната парична сума, е позвонил на телефона на дежурната в дирекцията, като съответно е бил пренасочен и с него се е свързал съответния служител от икономическа полиция. След осъществяване на контакта са предприети оперативно-издирвателни мероприятия и заградителни мероприятия, като в малко по-късно е в момент на предаване на парична сума е задържано това лице, като задържането е станало след преследване, не е точният термин, но лицето е тръгнало да бяга и се е наложило колегите да го задържат с прилагане на полицейска сила. След задържането му, довеждането в областната дирекция, с него са проведени беседи и процесуални действия. Разпитане първоначално като свидетел и в последствие по образуваното досъдебно производство в областната дирекция. Като в процеса на тези беседи и на разпита, лицето е признало за над 100 случая в периода декември 2013, март 2014 на територията на цялата страна. Значи, пресметнете вие сами, средно на една измама се получават някъде около 500 лева, за какви парични суми става въпрос. Говоря от 500 лева нагоре минимум, понякога с паричните суми стигат и до фрапантните по 10 000 лева. В порядъка на една година, той основно неговите доходи са от този вид измами. Като в случая, след всяка извършена измама, той си е задържал от порядъка на пътните му разходи и от 200 до 300 лева за всяко пътуване. Значи лицето, когато извърши няколко деяния на територията на един град, събира паричната сума в себе си и я носи, по негови данни, я носил в региона на град Русе и си удържа неговите пътни разходи и сума за възнаграждение, която си оговорил с човека, който комуникира с жертвата по телефона. Лицата си избират такива помощници, които са мобилни, не работят общо взето и могат да се придвижат на територията на цялата страна. Значи данни имаме, че действа в района на Ямбол, на Айтос. Имаме такива случаи с колегите от Бургас. Им го дадохме да работят и да документират и тяхните измами. Има случаи в Варна, в Шумен. Не се сещам вече още къде беше. Доста са случаите, като в градовете, които изброявам, има по няколко извършени такива измами. Схемата на тези измамници по принцип е винаги, че в нея действат няколко лица. Едно е лицето, което отива и получава директно парите от жертвата, така, и друго е лицето, което говори с нея по телефона и я въвежда в заблуда. Но не можем да правим разделение между един и другия. И двамата действат в съучастие, и двамата извършват и действат с ясното съзнание, че въвеждат лицето на отсрещната страна в заблуда относно техните намерения.